Уважаеми зрители, вие сте с третата част на политиката на Прицел. При мен гост в студиото е Георги Вълуджев, главен редактор на Експертен клуб за икономика и политика, или накратко екип. Добро утро. Здравейте. Ще говорим за нещо, да го определя положително. Значи, нали, във всяка криза има и възможности. Да, това е. Една такава възможност е, може би, дигитализация на професиите. То даже в някои сектори вече се наблюдава. Така наречен е home office, оттам да започнем. Mm-hmm. Възможно ли е да се промени начинът, по който работи? Ами, както виждаме, с оглед на необичайната и екстремна ситуация, в която се оказаха на практика всички предприятия, за част от предприятията в икономиката става въпрос основно за сектора на услугите, тези работи, които се извършват в офис основно, този тип работа. При тях е изключително лесно да се дигитализира една голяма част от работния процес, в много случаи дори цели работен процес, да минат повечето служители на home office и да се координират просто чрез интернет. И това е нещо, което до сега бизнеса, дори този тип офисна работа, като че тези фирми не го осъзнаваха и огромното мнозинство от тях все още разчитаха почти изцяло на това да се бачка в офис, да се работи на едно място, а всеки ден всички служители да идват в офиса. Въпреки че на практика сега много фирми започват да осъзнават, аз имам много познати, които работят в този сектор, сами аз съм в него, които осъзнават, че всъщност това не е толкова наложително и един по-гъвкав режим на работа, особено с оглед на справянето с такива екстремни ситуации, има много ползи в него. Но има и сектори, в които това е невъзможно да се. Разбира се, да. Ако говорим за базовите, по-базовите сектори... Нали... Къде може, да, наистина да поговорим за... Къде са, кои са секторите, в които може това да се... Най-лесният пример е IT-секторът. Там... Това е от години си. Да. Да. Въпреки че и там много фирми има, които, особено големите фирми, тези големи чуждестранни фирми, много от тях, home office е по-скоро нещо като лукс, който предлагат понякога на своите служители, но повечето случаи пак трябва да се ходи в офис. Но освен тази работа, всякакви работи в сектора на услугите, абсолютно всичко, което трябва да се върши в офис, всеки счетоводни услуги, всеки финансови фирми, IT-сектора, финансите и други сектори, всички сектори, които че, не... Че даже търговията доста се пренесе. Да, голяма част от търговията. Сега, разбира се, тези физическите магазини са затворени, но дори при тях да имат алтернативи. Всички магазини, търговски вериги, които имат и дигитални платформи за продажби, в момента очевидно са в по-добра ситуация, отколкото тези, които нямат, защото те все още могат по някакъв начин поне да продават стока, докато другите не могат, имат абсолютно нулев оборот. Така че виждаме, тази ситуация показва ползите от това да си дигитализираш бизнеса възможно най-много в 21 век, при положение, че имаш тази възможност с всичките дигитални технологии, платформи чрез интернет, които можеш да използваш дали ще е за координация на работа, дали ще е за продажби, особено това, че може да се направи и особено в така кризисна ситуация е много полезно и ти до известна степен ти защитава кешфлоа, финансовия притока на пари. Мисля, че след тази криза всеки бизнес ще осъзнае, че трябва да... Това е първата инвестиция, която трябва да направи, ако не е направил все още или дори да разшири още повече. А бизнеса добре, а администрацията, която е сега работи пряко с бизнеса, може би не е лошо и тя да се дигитализира по някакъв начин. Ами, за съжаление, при администрацията тя не отговаря толкова бързо на икономическите стимули. И това е нещо, което се говори, че трябва да има дигитализация на администрацията от 20 години. Електронното, а сега това може би ще засили електронното, нещата? Надявам се. Много се надявам. Електронното правителство, програмите за електронно правителство съществуват от началото на вече на по-миналото десетилетие. От 2000-та и някоя година започнаха първите такива проекти, но до сега услугите все още са на много базово ниво, с сравнително ниско качество, много малка част от, нали, слава богу, някои ключови услуги, например, може да си декларираш данъците си, платиш дигитално. Някои ключови услуги се предоставят дигитално, но много други, особено
що се отнася за бизнеса, все още не са, не са дигитализирани и наистина се надявам вече след това, след тази криза, това да се промени. Кризата, тя е кризата, сега е по-скоро в здравеопазването, но предстои икономическа. Но, да, със сигурност. Може ли пък да бъде избегната тази икономическа? Не, на този етап категорично не може да бъде избегната, ще има криза. Оптимистичният, най-оптимистичният сценарий е, че ще има много тежка криза тази година и до година вече ще има възстановяване. Но това е оптимистичната гледна точка. Песимистичната, аз обичам да чувам и песимистичната, за да съм по-подготвен. Песимистичната гледна точка е, че с оглед на това колко много дълг се натрупва от последната финансова криза в корпоративния сектор и в публичния сектор, особено ако гледаме Европа конкретно, с оглед на това колко много дълг се натрупва от тогава, тази криза ще, този краткосрочен такъв външен шок от пандемията ще създаде, така се каже, ще отвори вътрешните проблеми в системата, ще ги направи, ще увеличи техния мащаб. Тази задлъжнялост ще започне да повлича много предприятия от там, които няма да могат да си покриват задълженията към банките, от там и банки ще бъдат повлечени и ще се заформи една класическа финансова криза. Това е нещо. Това е риск, който е особено сериозен в страни като Италия, които не само са най-тежко засегнати от тази пандемия и съответно икономически удар ще е най-тежък, но и имат така най-задлъжнелия банковия сектор е най-закапитализиран, т.е. най-уязвим е към всеки такива финансови шокове. Ако тръгнат масово предприятия да не могат да си покриват задълженията, говорим след като мине цялата тази пандемия, може да видим, наистина има сериозен риск да видим масов фалит на банки и ако това се случи, там има много големи банки, които са свързани с цялата банкова система в Европа. Знаете как е, ако една тръгне и други тръгват и да, ще се заформи финансова криза. А пресилват ли положението и хора, даже сочени за експерти, които казват, че всъщност кризата, която предстои, не е виждана досега? Икономическата сега. Трудно е прецизно да се каже, дали не. Има индикации наистина, че ще е особено тежка, конкретно в краткосрочен план. Краткосрочният шок, именно поради това, че понеже е пандемия, се наложи масово затваряне на страшно много предприятия, особено търговски предприятия. Краткосрочният шок в рамките на 1-2-3 месечия, наистина, може би, ще видим най-сериозния спад от десетилетия, най-вероятно от времето на голямата депресия насам в редица държави, особено в Западна Европа. А в тази връзка, понеже споменахте няколко пъти Западна Европа, банките Западна Европа и така нататък, ние сега много разчитаме на европейската солидарност, но доколко тя е възможно да се осъществи, когато и държавите, донорки, така основните, са в тежко положение. Въобще целият съюз, нали? Ще е в тежко положение. Сега е в тежко здравословно положение, предстои може би и икономическо. В икономическо е със сигурност. Даже виждаме конфликтите вътре в самата еврозона. Ние не трябва да разчитаме, че от Запад ще ни спасят първо, защото това е като цяло много лош менталитет да има всеки държавник. Да, спасител да. Никой държавник, на което и да държава, ако е истински държавник, не трябва да очаква някой друг да спаси положението при нас. Но и виждаме как кризата води до конфликти вътре в еврозоната. В момента има разделение. 9 от страни членки в еврозоната, основно южните страни членки, воени от Италия и Испания, искаха Европейската централна банка да започне да имитира нов финансов инструмент, който на практика позволява да се сподели дълговото време между всички страни в еврозоната. Тоест, искат тези най-задължените страни, искат страните, които не са толкова задлъжнели, като Германия и Холандия, да поемат част от техния дълг, за да могат по-лесно да се справят с тази криза и да не се стигне до много големи дефицити и много голям скок в държавния дълг в страни като Италия и Испания. Напълно очаквано, от друга страна Германия и Холандия казват, не, ние няма да ви плащаме дълга. И сега има голям конфликт по тази линия вътре в еврозоната и не е ясно дали ще се стигне до консенсус в крайна сметка. Някога бяхме вече част от еврозоната. Това щеше ли да е добре за нас?
Ами не, в една такава ситуация, в която има силна поляризация и това се случва всяка криза. То затова речи си, че еврозоната е много изкуствен съюз и не е реален съюз, защото да, когато всичко върви добре, сме много спутени, нямаме уж проблеми един с друг, но в момента, в който нещо тръгне на зле, дори да е сравнително малко, сега говорим за икономически шок, но и предишните години сме го виждали, веднага започват големи конфликти, не може да се стигне до никакъв консенсус и буквално различните страни членки се опитат да надцакат една друга. А също време чухме, че има мерки към страните членки на еврозоната, които са по-благоприятни от тези, които не са. Да, премиера Борисов говореше за това, че Европейската страна банка... Да, на няколко пъти спомена, ето за тези, които, примерно, може би и вие сте от те. Аз съм от тях, да. Да, сте против еврозоната и каза, ето сега за тия експерти, които много говорят, да видят какво е положението, че щяхме да сме по-добре в еврозоната. Ами не, нямаше да сме по-добре, защото тези... Тоест вие не се отказвате? Не. Защото това, което виждаме в момента, въобще не е обнадеждаващо за бъдещето на еврозоната. Първо, както казах, тези конфликти. Второ, Европейската централна банка в момента се опитва да налива някакви пари, но това не е мярката, която ще реши такава криза конкретно кризата с пандемията. Мярката, която ги решава, това е устойчива здравна система, което не е нещо, което магически ние тук от някъде ще получим, ако влезем в еврозоната. То виждаме страни като Италия, колко бързо изтърваха положението. Това е най-важното. Ние, слава Богу, поне по-рано взехме някакви по-сериозни мерки. И тези два печатане на пари, което се предприема от Европейската централна банка, единственото нещо, което постига за момента е просто да ще вдигне дълговото бреме на всички тези страни членки в еврозоната, а една от причините страни като Италия да са в толкова крехко икономическо и финансово състояние е именно, че са в еврозоната и през всички тези години, особено от самото начало, в първите години на членството им, те се възползваха от по-евтиния кредит посредством Европейската централна банка и го наляха в абсолютно непродуктивни икономически дейности, които така и след това не реформираха сектора си. Не реформираха тези сектори. Държавните харчове останаха много високи. Продължаваше да се... В италианската икономика все още се наливат пари в абсолютно непродуктивни дейности. Ръста на заплатите е нищожен. Той дори не може да изпревари инфлацията през последните 5 години. И цялата тази липса на икономически реформи показва, че това, че си вързан през Европейската централна банка в еврозоната, не означава, че ще имаш продуктивна и бързо растяща икономика. Това е нещо, което на вътрешно ниво. И с това да завършим, понеже няколко пъти споменахте, да казахте за Италия, че са подценили нещата, пък ние имаме хубави мерки, така ли според вас? Въпреки, че хора от бизнеса, работещите хора се оплакват вече, казват малко е прекалено. Аз имам критика към някои мерки, например, това с ограничаването на движението между областните градове, мисля, че особено на етапа, на който беше въведено, се оказа безсмислена мярка, защото така не е, че след това бяха идентифицирани случаи в почти всички областни градове. Или беше закъсняла, или беше безсмислена мярка, така не е, че... Но като цяло хубавото е, че поне още отрано, буквално в рамките на седмица, след като бяха идентифицирани първите случаи, се взеха мерки за така ограничаване на социалния контакт между хората, което беше хубаво, не че е хубаво, но беше просто наложително да се направи. Е добре, че още тогава взехме тази мярка. Виждате, аз показах едни снимки на хора, които не спазват мерките. Просто не смятат, че е необходимо да се стига до такива крайности. Да, има такива хора, но повечето ги спазват. И за сега не сме видяли някаква ескалация на случаите все още. И тук въпросът е колко достатъчно е тестването, което правим. Но факта, че все още не виждаме някаква ескалация, мисля, така плавен и бавен растеж на случаите, показва, че тези мерки най-вероятно са успели да така, поне да забавят разпространението на пандемията, което е и целта. Добре, да видим сега една анкета. Между другото, благодаря ви за това гостуване. Имаше една ситуация, която видяхте всички с икономиста, ваш колега Владимир Каролев, който така не му се понравиха явно ограниченията. И сега има проблеми. Нека да видим една анкета. Трябва ли известните хора да понасят наказания, ако не спазват карантината?
В никакъв случай. Не само известна личност, но и... Защото положението по улиците не е толкова опасно. По улиците, говоря. Иначе... Според вас, реално ли е примерно 3 години затвор да се лежи, ако си нарушил карантината? Идваш си от Англия и вместо да седиш вкъщи, почваш да обикаляш планините. Не, 3 години затвор, това звучи едва ли не фантастично. Изключено е, не. А 10 000 лева глоба? Много са. До 100 лева бих могъл да. Вие, ако ви кажат 14 дни да седите във вас и да не излизате, ще седите ли? Не, няма да мога. Е как? Ще искам да излезе вкъщи, ще ми стане тягостно. Самото пространство е ограничено и човек има нужда от движение, от промяна на местоположението и така. Може да заразите хиляди хора, ако имате коронавирус и излезете навън. Ще гледам да не контактувам, но предимно сам. Аз поначало се движа сам, но сега за другите хора не знам, но... Е, добре, тогава защо го обявиха това извънредно положение, щом хората не искат да спазват заповедите? Някакви ограничения трябва да има, както, например, затвориха заведенията, затвориха търговските обекти. Това е обяснимо и логично, но да се лежи в затвора 3 години или да се платят толкова много пари, ми се струва неприемливо. Напълно нормално, тъй като има доста възрастни хора, болни, които трябва да се пазват по един или друг начин, така че всеки трябва да спазва карантината, освен ако не е абсолютно необходимо да излиза и да върши своята работа. А ако е известна личност човека, който напуска града, когато е в карантина? За града е малко проблем, тъй като още не са го решили как трябва да е проблема с БДЖ. С мобилните вече има патрули навсякъде, по-трудно става излизането на града, така че не вярвам да има проблеми и всеки си спазва карантината и се стреми да мине по-бързо. А глоба от 10 000 лева според вас нормално ли е да има за човек, който практически примерно отива някъде да види близки, но е в карантина? Сега тук е много такъв въпрос, тъй като всеки се стреми да си запази близките си. Всеки си поема само отговорността, но специално лично за нашия стандарт на живот, това е доста една огромна сума, която малко хора биха платили. А според вас, накрая да ви питам, може ли някой, който българския съд да го осъди, че е нарушил карантината, след това да осъди България в Европейския съд? Това вече е... Трябва компетентните органи, юристи, те да се занимават с въпроси и да кажат. Вие бихте ли съдили България? Тъй като си спазваме карантината, не виждам проблеми, да имам нито проблеми с органите, нито с всякакви други институции. Зависи от гледната точка. Даже и за средна телесна повреда може да бъде осъден, защото тази болест, ако я пренесеш, може да ти създаде сериозни проблеми. Да? А 10 000 лева глоба според вас не е ли много? Зависи от гледната точка. Да, вашата каква е? Вашата... Един човешки живот колко струва според вас? Колко? Може би малко повече. Ага. Не е ли прекалено тежко, така да се каже, или е леко? Вие кажете. Вие бихте ли платили 10 000 лева глоба? Нямам ги. Ага. Все пак, когато ви осъди държавата, трябва да плащате. Ще се старая да спазвам каквото трябва. Сега, уважаеми зрители, решил съм вече в края на всяко едно предаване да завършим с нещо положително, нещо смешно от интернет, защото и без това са достатъчно тежки времената. Вижте какво творчество избоя наистина в мрежата. Българина е голям талант. Това е един колаж всъщност това е реална торта. Аз с лика на генерал Мотавчийски. Това е един колаж. Дойдохме да превземем земята, казват извънземните, и Мотавчийски ги праща под карантина 14 дни. Това е 2050 година. Татко каза да имате още малко търпение. И да видим и другите.
А това е в Люлин някой е залепил снимка на входа с лика на генерал Мотовчийски, който пита ти къде? За да предупреждава хората, които са решили да нарушават карантината, да се стоят вкъщи. И сега нека да видим, колеги, видеото смях. Слушай сега. Имаш две опции. Опция А. До края на живота си да бъдеш затворен в дома си с жена си. Или опция Б. Опция Б. Така, самия генерал явно има чувство за хумор, защото вижте по какъв начин отговори на журналистически въпрос. Хиляди студенти се готвят да пътуват за бригади в Щатите в края на май. Възможно ли е това? Хиляди студенти не се готвят да пътуват никъде. Това е моя отговор. Добър отговор. Така завършваме днешното предаване. Останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен от името на целия екип. Желая приятен ден.